Какво става, хора? Аз съм Алекс от Sharp Shadows и днес ще снимам на Pixelmon. Тези, които не знаят какво е Pixelmon, Pixelmon е мод в Minecraft, който е подобен на Pokemon. Тези, които не знаят какво е Pokemon, влезте в Google и проверете. Така, нека да започваме. Както виждате, тук има няколко покемона, които начални покемони, които да избереш. Аз съм играл с Eevee, Squirtle, почти всички, без... тук му избереш Пикачу, батякото. Ама няма го избирам, защото всички явно са го избрали него, но аз ще бъда различен. Така, мисля да избера Торчик, защото последната му еволюция е доста готина. Мекефи. Или пък Иви. Иви може да се трансформира в няколко... да се превръща в няколко еволюции. Да. Това не съм сигурен. Торчик е яко. И сладко покемонче. То Иве е сладко покемонче. Аре, ще си Иви ще почна. този сервер не знам как се казва всъщност, ама е готин. Версията на Pixelmon е 3.4, нали, 1.7.10, 3.4. Така, що съм 10 лева, обикновено почваме 5 лева, това е готино. Както виждате, ето го, моето Eevee, защото за бога е сиво, не знам. Това е малко странно. Както и да е. Така. Сега трябва да намерим... Добре, това е Coming Soon. Pokemon Center, добре, ще тръгна нататък. The fuck, защо такъв цвят? The fuck? Окей, явно тук мога да има и цветове. Има ли лапове всъщност? Да. Тук... Ами... то май оттам... Не. Това какво е всъщност? Това е водата. Я мога ли да скоча? И... Не мога. Добре, ще тръгна нататък. Това какво е? Не знам какво трябваше да видя. Как да е? Чакай. Workshop, Shop, Teleporting Center, Kits. Има китове. Legend. И аз мога да си изберя някой от тях. Или пък не. Мога! What the fuck? Окей. Това е готино. Сега ако мога и това... Добре, не мога. Аз имах points. Добре, как да е? Ще започваме явно с тези неща. Имам 10 покебола и 10 грейт бола. И 10 рейд кенди, които ми помагат да си покачвам левела на покемона. И Common Supply Drop, каквото и да значи това. И Pokédex. Pokédex е да виждате своите покемони, колко тежат, макар че едва ли ще ви интересува. Но да. Да е по-покемонско. Така, това е фосил. От фосила, колкото знам, може да ми се падне някакъв покемон. Мисля, такъв древен покемон. Така. Тук има някакви сервер по... Pixelmon сервер лист, Minecraft сервърс, Pixelmon сервер... Добре. Искам да разбера откъде за бога да излезна. Така, аз ще правя поредица на Pixelmon. Примерно в някакъв сервер. Но, в смисъл, казваха ми да снимам на синглплеер, ама искам сервер, защото... В смисъл, да се бия срещу други хора, да трейдвам, така. Затова избрах сервер. Да. Добре, така за бога си излиза. The fuck? Hater PC, healer. Добре бе, откъде? Та книга нещо ще ми помогне ли? No grief, no spamming, no advance, no scamming, X-ray, no. Вече... Окей. Явно сами трябва да разбереме. Добре. Сериозно не мога да намеря откъде си излиза. Толкова ли сме зле? The fuck? Това малко ще отнеме време. Окей, ще намеря откъде за бога да излезна и ще се върна. И ето ме пак, значи командата е била, ако не чета РТВ.
ако някой иска да играе в този сервер. Да, между прочим IP ще бъде в description-а. Да. И командата е била RTV, за да се махнете от спална и ви спалва явно на рандом място, което е готино. Та, добре. Сега да почнем да скачваме по тези дървета и да отидем нещо да направим, че... Добре, взех си кръв, това не беше много желателно, сега... Ето ще взема кръв. Нищо. Така, това е... Black Apricot, което е... с това можете да си правите, ето там има едно Red Apricot, да. Чрез те може да си направите покеболи, различни покеболи. Става малко трудно, е с този чук. Ковеш желязото, за да направиш долната част на покебола и горната. Това, като виждам тук, не са строили, не е строено нищо, което е готино. Тоест сме спално доста далече. За да си започна собствения епизод. Къде е? Сигурно по-нататъка един приятел ще снима с мене. Той е Гошо. Втория член на Sharp Shadows. И да, ще играем на тази игра. Тази игричка е много готина. Може да си я... Само дето трябва да имате... смисъл, вие може да си я... може да си я изтеглите, да играете на синглплеер, но трудно се намират сървъри за смисъл да... Трябва да сте премиум, за да играете в например в такъв сървър, където съм аз, с купена Майнкрафт. Което е малко гадно, защото този приятел не може да играе и ще си я купува Майнкрафт. Макар че не му препоръчвам, защото аз единствено играя Pixelmon на Майнкрафт, не играя въобще Майнкрафт. Преди бях зарибен. Сега въобще не я поглеждам. Така. Също я събера малко гъбки. Мога да потрета нещо. Не знам за какво, но за нещо. Добре, започнем да сечеме. Аз обикновено в смисъл, защото съм играл и в други сервери и Pixelmon не започвам с както Майнкрафт се започва. Не почвам веднага да копая и такова. Първо се бия срещу покемони, еволюирам си покемона. Но както виждам, ивито ми е 10 левел, което е доста готино. В смисъл, обикновено ви пуска на 5 левел и покемона ви е на половин кръв. Да. За да разберете как да си го хилвате от хиларите. Така. Сега, тук нещо не виждам, обаче покемони. Що така? Що така, не знам. Да, тук се спам. The fuck? Чух нещо. О, това ни трябва. Това на дървото е електрик. В смисъл, той има Electric Stone, а това е част от Electric Stone. Не, всъщност, какво е това? Това е Leaf Stone, да. Малко пича на Electric, не знам защо. Как да е? Това е Leaf Stone и с 9 Leaf Stone правите цяло купче Leaf Stone. В смисъл, това е Leaf Stone Sharp. Да, Shard. И... Добре, защото няма покемони, бе. Какво става тук? Искам се бия. Маджикарпове. Добре, толкова трудно се... What the fuck? Добре, паднах някъде. Тук водата е глишната. Още ни. Мага. Няма покемони. Сериозно. Никакви. Защо няма покемони? What the fuck? Къде са покемоните? След това почваме плаши. Защо няма покемони? Ей там е скалата. Значи е при тази скала, мисля, че на 12 левел, не съм сигурен, трябва пак да броя. Там е град. На 12 левел това е моето Иви, като точно на 12 левел еволюира, да. Добре, се превръща в такъв Иви, ама не му забрах името. В смисъл, така еволюция на земята, все едно. И до такива стола, Ивито по много начин може да еволюира. С камъни, с това, с нали, с айтъм стоунове и с други неща. Добре, сега тук има някакъв град. Така да не е град, а къщи. Явно, не май град, който са някакви хора. Добре да е град си. Сега съм се върна спална. Не съм спална. Защо няма покемони никъде? Това нормално ли е?
Да, има пиксел арт, ама искам покемони. Добре, чакай сега. If you are... Опа. F-train. Добре, че я warp. F-train. Какво ти да това? Така, claim the if place get your jail. Fuck. О, да, почна. О, мага. Ху. Аха. Ето тук има някакви покемони. А защо само тук има покемони? Тук има някакви страшни. Добре. Те са по първи левел, да фак. Ху, значи това е компютър, който тук може да се слагат аре, Добре, значи не е така. Един момент. Само, аре, служи си тук. Трябва да... Добре. Като имате повече от един герой, един покемон, може да го премести тук и да си го запазите в този компютър. Това ви е хилъра, който като цъкнете с 10 бутон и си хилвате покемон. Така, това са някакви странни покемони, някакви гъби. Сега ще се бия с тях. Епична битка. Така, защото съм 10 левел, имам повече магийки. И сега ще ползвам сата атак и сега ще го ланшотна. Не го ланшотнах, чакай. What the fuck? Не му скатне. Добре, такъл. Такъл. Ето ланшотнах го. Да, това беше епичната битка. Аз обаче също не мога да намеря къде са покемоните. И това покемон, че ме кефи. Какво за бога е това? Чакайте. Омага. What the fuck is this? Fuck. Аре бе. Нещо лагно. Окей, това е големи. Които са батяките. Да си взема ли един? Аз тък ще ви покажа как се фаща. Бе, топ най-големи. Ще ме кефи. Не знам дали го това. Добре. Сега да не го ланшотна само така. Да, си ще го ланшотна. Добре, ще е такъв малък левел. What the fuck? Не искам такъв малък левел. Чай пак спром. С друга магийка. Helping Hand. Какво ще стане? Нещо? Nope. Санта так. Моля те. Стига малко кръв. Nope. Той ми взе кръв. Гроу. Аре бе. Такъл. Добре. Стави го. Топи той места. Добре, сега ще пробвам да го фана. Значи, ако искате да фанете някой, трябва да ви е на червена кръв. На мен в момента не ми е, защото ако още един път си ползвам такъв, ще го ланшотна. Така да е, няма го ланшотна, ще го убия. И ако искате като ви е на червена кръв и искате да го фанете, цъкате бак, после покебалс и тук са ви всички покеболи в инвенторито. И аз сега ще избера обикновен покебол, да се опитвам го фан. Но май няма стане, защото не е на червена кръв. В смисъл не е на малко кръв. Нали, тук почва червената. Аре. Nope. Но реално ще го убия и искам да намеря покемони в... Да, браво. Добре, сега ще си го хилна. Само. Добре. Пак ще пише РТВ. Опа, не беше така. Как беше? РТП. Да, ето. РТП. Ето, рандом. Пак няма тук покемони. Добре, що не се срещна? What the fuck? Къде са покемоните? Обаче тук виждам едно хубаво нещо, ама... Аре, някой друг път. Сега не ми трябва. Аз обаче виждам покемони. Къде са за бога покемоните? Enchant, Heal, Case, Vault. And Zero Pokemons. Ох, леле мире, боже, къде са покемоните? Окей, ако не ги намеря до края на епизода... Не знам. Ако не ги намеря до края на епизода, ще търся друг сървър. Защото явно тук... О, не, за миг си помисля, че това е покемон, но не. Това пак е... Не, защото това ни трябва да е, ама искам покемони, бе, върдле. Не се окаже от тези сървъри, където... Има само на един варп покемони и това е. Добре, как ще няма покемони никъде?
The fuck? Това просто не е покемон. Ох, леле мили боже. Защо? Защо? Опа. Аз без да искам. О, бе, къде сте покемони? Покемони. Да. Ако искате да играя на синглплеер, смисъл пишете. Не ми е толкова проблем. Мисля, че ще бъде по-яко в сървър, защото все пак с други хора ще общувам и ще трейдвам и ще правя някакви прости. За тук ако падна съм най-големия. Ето. Това там какво е? Не е покемон, разбира се. Не, дърво е. Окей, явно тук няма покемони. В Pixelmon няма покемони. Пътякото. Това сигурно и вие единственото покемон тук. Това е в това. Горният десен ъгъл, не знам какво е. Всъщност. Какво става Ивко? Ще кръста Ивко. Ивчо. Не знам. Това сигурно ще бъде епизода. Съжалявам, че да намерих абсолютно никакви покемони, освен уния гъби и уния рокове и да. Явно този сервер ще се окаже някакъв тъпичък. Сигурно ще се преместя в друг сервер. Пак ще бъда с Иви. Ще се опитам да намеря пак Иви. Или не, също. Не знам. И това беше само да ви покажа какво е Pixelmon горе-долу, макар че не много. Да ви кажа, че ще правя поредица. Там намерих още. Какво е това? Още не такова. И да, това беше от мене. Аз съм Алекс от Sharp Shadows. Това е моето Иви, чакайте. Това е моето сиво Иви, което е 10 лево е така, което е бати странното, как да е. И това е сервер, който няма покемони. И да, ще се видим в следващия епизод. Чао!